Простреляха един от синовете на Кирил Киров, японеца. Покушението е станало около 16 часа пред дома му в столичния квартал Факултета. Според Киров, атентатът е бил насочен срещу него. Синът му Янош е настанен във Военно-медицинска академия. С повече информация сега включваме Любомир Огнянов. Любо, какво знаеш до момента? Първо да кажем, че състоянието на Янош Киров е стабилизирано. Той не е с опасност за живота. Простреляне в гърба от най-вероятно от Георги Любенов Петров, Йончето. Поне такава информация ни даде ексклюзивно самия Кирил Киров, японеца, бащата на простреления Янош. В момента пред ВМА продължават да стоят около 50 на роднини на Кирил Киров. Виждате тук полицейската лента, виждате доста полицаи. Полицейски патрули има на входа на Факултето. Сега оператор Николай Николов ще ви покаже, че тук са паркирани и още няколко патрулки. Какво обаче каза Кирил Киров ексклюзивно пред TV7? Нека да чуем сега. Това е Боби Василев. Дойде тук Боби Василев. Снимай го. Снимай. Кажи за какво дойде Боби Василев. Кажи за какво дойде. Директор каза... Това е Боби Василев, висш полицай от Трето районно управление, на който аз му плащам по $1000 на времето през Йончо и на Наско, на брат му, на това момче. И в момента Йончо е прострелял сина ми и той дойде тук да ме арестува, че е имало някаква преписка от преди 15 години етажа шумига шибана. Така е. Кажи бе, Боби. Коментирам. Не желая да ме снимаш. Ето го, Боби Василев, виж Чинге от Трето районно, който контролира наркопазара в София, в Трети район. Той е брат му от нас, по Атанас Василев, който взимат от Йончо по 1000, по 10 000 евро на месец. Това са полицаите, които са ги писали вчера, в уикенд. Това е полицая. Сина ми Йончо го е прострелял днес пред къщата ми. Пред къщата ми го е прострелял, пред вратата ми вътре, къщата ми пълна с деца, с внуци. Дойдоха, простреляха сина ми, пребиха на отбой всичките и полицай идва тук да ме пита какво правя. Вие ще коментирате ли нещо в крайна сметка? Не коментирам. Тежки са обвиненията. Не коментирам. Полицай съм. Казват, че контролирате наркотрафик. Казвате, че вземате пари. Не отговаря на истината. Има други телефони, си говорят с... Вие на служба ли сте в момента? На работа съм, да. Извикан съм от началника на районното. Не изглеждате като полицай на служба в момента. Виж колко кисинджири има, помня колко часове си има, виж го. Дойдоха пред нас, като излъгаха циганите, че идват скинари, за да могат предизвикат тълпа. Его е това. Това са мутрите, това са говеда, мутри. Мутри, ама български говеда. Давай. Човека, когото видяхте в Анцуга, Боби Василев, действително е служител на Трето районно полицейско управление. Той е оперативен служител. Брат му, Атанас Василев, доколкото разбрахме, е пенсиониран служител на Министерството на вътрешните работи. Той обаче не отговаря за Факултета. Той не е в неговия район. Отговарял за Света Троица. Поне така ми каза брата на Кирил японеца, който беше също пред Военно-медицинска академия. Проблемите между Петрови и семейството на Киров, те всъщност, между другото, един любопитен факт. Те са роднини. Георги Любенов Петров, Йончето, който беше посочен от Кирил японеца като физически извършител на покушението над Янош Киров, е племенник на Кирил японец. Той беше арестуван преди няколко години, като в дома му бяха открити наркотици и пистолет с изтрити номера. Тогава той каза, че оръжието е на негов приятел, а наркотиците са били подхвърлени. Отправени са доста често обвинения между двата клана, въпреки че са роднини, мога така да ги кажа. Роднините на Петров също се спрягат като поръчители на покушението над Кирил японеца преди 10 години, когато той беше прострелян и едва оцеля с куршум в главата. По това покушение се води дело, където обвиняеми са Йоско Костинбродския и Богьовец. Това е за сега от тук от Факултета. Оставаме да следим дали ще има още повече напрежение тук в ромската махала. Към теб, Камелия. Да, благодаря ти ексклюзивно, Любомир Огнянов, за покушението срещу сина на Кирил японеца.